Здравейте, аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Код Фешън. Тази вечер сме на бляскавата гала церемония по връчването на наградите дамските брандове за 2023 година. Кои ще бъдат наградените и какво ще споделят единствено и само пред нашата камера, останете за да видите. Камерата на Код Фешън вече е Емона Карагьозова. Емона, здравей! Винаги е голямо удоволствие да си говорим пред нашата камера. Искам първо да те попитам как се чувстваш. Както винаги, на вълната. Много добре се чувствам. Щастлива съм, че за пореден път наградихме много достойни жени и техните брандове. Ти си основател на класация BG. Моля те, това е нещо ново. Разкажи ни малко повече. Мисията на националните награди на класация BG са да отличават и награждават жени, които допринасят със своя бизнес, своята дейност за развитието на нашето общество, на нашата икономика, ако щеш. Но е много важно да бъдат отличени, за да знаят, че са на прав път, защото знаем, че жените можем да сме много самокритични понякога и да си мислим, че се не заслужаваме, а те заслужават. И именно за това създадохме класация BG. Насладихме се на едно прекрасно събитие тази вечер. Да очакваме ли още такива? О, разбира се, при това на съвсем скоро следващия месец. Хайде, няма да издавам датата, но знам, че отново ще бъдем с вас, Код Фешън ТВ, защото вие сте наши верни, лоялни партньори на всяко събитие и не можем без вас. Много ти благодарим за разговора. Пожелаваме още много успехи на теб, на класация BG и на всичко, което правиш. Благодаря, обичам ви. Ние също. Винаги е била вдъхновена от майка си и иска да бъде силна точно колкото нея. Затова съм изключително благодарна на моята майка, че вярва толкова много в мен, за да мога днес да съм тук на тази сцена. Благодаря ви! До мен вече са Мария Бонева, собственик на Код Фешън ТВ, и Анжела Бонева, новият съсобственик. Здравейте, много се радвам да си говоря с вас. Поредна награда за Код Фешън. Кажете ми първо какви са емоциите. На мен вече мимо ми е много хубаво, защото просто стоя отстрани и се наслаждавам. Радвам се, че Анжи толкова добре се справя не само с вземането на награди, защото мисля, че това не е най-трудната част. Всъщност аз като една майка по-скоро съм горда с това, че тя е един изключително добър търговец, човек, който брилянтно реагира във всяка една ситуация. И както знаеш, в моя екип обикновено хората ги пускам в дълбокото. Всъщност разбрах, че Анжи ще наследи всичко това нещо, защото на едно събитие тя направи брилянтна организация абсолютно сама и направи така, че нищо да не стигне до мен. Не защото е моя дъщеря, смятам, че тя вече е част от цялата магия на Код Фешън и на екипа и работи много добре с всички вас. И смятам, че е крайно време аз просто само да давам правилните съвети и да се наслаждавам. И мисля, че тя ще бъде по-успешна от мен, защото това нещо го получава в момент, в който освен, че е млада и хубава, е много умна и знае езици, нещо, което на мене ми беше минус. Така че виж, моите минуси стават плюсове, когато правилно манифестираш на Вселената. Аз мисля, че с общи сили ще става все по-добре. Не толкова, колкото когато съм сама.
Анжи, аз имам удоволствието да работя с теб и определено потвърждавам думите на майка ти. Кажи ми, моля те, поредна награда взимаш. Как се чувстваш? Чувствам се прекрасно. Горда съм с това, че взимаме тези награди, защото тази награда всъщност е за всички нас, за Code Fashion, за нашия екип, за моята майка, за мен, за всички тези усилия, които полагаме. И чувството наистина е прекрасно, така че поздравление на всички нас. Нека да кажем и малко на нашите зрители какво да очакват от Code Fashion. Всъщност с Анжи, тъй като имахме много работни срещи извън България, успяхме да направим и много добри партньорства. На вечерята на нашата 10 годишнина, с нея една вечер, така по абсолютно чисто женски, на една бутилка розе, измислихме едно невероятно парти, което много скоро ще разкажем на екипа. И мисля, че 10 години Code Fashion ще дадат, толкова ще дигнат летвата, че още 10 години ще има за какво да се говори до момента, до който вече Анжи ще реши каква е нашата 20 годишнина. Аз ще дойда като гост, може би ще бъда една вече много по-модерна баба. Сега чакам пето внуче, може би тогава не знам колко внучета ще имам и ще се радвам на всичко това, което правите заедно с нея. Очакваме с нетърпение този момент. Призоваваме зрителите да следят Code Fashion, тъй като им готвим още много изненади. На вас много благодаря за разговора. Честито още веднъж за наградата и на целият ни екип и продължавайте все така. Миме, скоро ти ще... We love Code Fashion TV. Да. Миме, айди-та. We love Code Fashion. Че ни признаха като бранд, който има бъдеще в него и също така искаме да благодарим на хората, които са с нас от самото начало. Това са Розен, Емилия и Димитър. Благодарим много! До мен вече са Десислава и Антония. Момичета, здравейте! Първо искам да кажа, изглеждате страхотно. Честито за наградата. Кажете ми, как се чувствате? Чувстваме се прекрасно, заредени и сме много щастливи, че една наша мечта се сбъдна и имаме награда за нея. Какво означава наградата за вас? Едно истинско удоволствие. Признание. Разбира се, ние сме съвсем млад бизнес и за нас е изключително удоволствие да ни бъде поднесена награда и да бъдем признати в това, което правим с цялата си душа и сърце. Разкажете ми малко повече за това, с което се занимават. Ние внасяме дрехи от Италия, но по-големият гъдел за нас е производството на обувки. Произвеждаме нов бранд, казва се Чулиста и са висококачествени, ръчно изработени обувки. Да, уникални са по вида си, няма сходство в България, да, точно така. Смятаме, че са изключително качествени и заслужават вниманието на всяка дама, защото имаме както кокетни, така и такива, които са дами, които са по-бизнес ориентирани, да. Смятам, че определено привлякохте вниманието на нашите зрители и нямат търпение вече да видят обувките и дрехите ви. Така че много ви благодаря за разговора и пожелавам още много награди за напред и много модни срещи пред нашата камера. Благодарим ви много! На здраве! На здраве! И наистина мечтите се спътват. Повярвам. Благодаря на всички, благодаря на класация BG, че съм номинирана и също на любимия ми клуб Високи Токща. Благодаря на всички присъстващи. До мен вече е Янка Тонева. Здравейте, честито за наградата. Кажете ми какви са емоциите ви минути след спечелването. Здравейте, благодаря за това интервю, но много съм развълнувана, емоциите са неописуеми, просто да бъдеш оценен след толкова години труд, след такова раздаване, каквото правим всички ние, защото много е трудно да правиш нещо с толкова много любов, толкова желание и да бъдеш подкрепен, но това отнема много сили, много енергия. И просто има много хора, които ме подкрепят, за които много благодаря. Момичетата, които са с мен всеки ден и ми помагат в това начинание. И не знам какво друго да кажа. Разкажете ни малко за сферата, в която е бизнесът.
Ние сме дамски бутик, просто правим чудеса, така да се каже, защото всеки ден правим различни неща. Работим индивидуални поръчки. Да, с клиенти, защото са ни много различни нещата. Всяка дама е с фигурата си и когато дойде при нас, ние правим всичко възможно тя да се чувства прекрасно, специална, единствена, неотразима. Знаем какво да скрим, какво да покажем, как да направим така, че тя да бъде единствена. Това е най-важното. Страхотно. Много благодарим за разговор и много успехи за нас. Благодаря. Изключително благодаря на Емона и Ива, че съм част от дружеството, което са съградили и с жените, за да мога да съм с жени, които наистина са класни, красиви и прекрасни. Благодаря ви. Пред камерата на Code Fashion застава и прекрасната Мария Димитрова. Здравей, много се радвам да те видя отново. Поредна награда. Кажи ми какви са емоциите ти този път. Развълнувана, в прекрасно настроение и наистина благодаря на дамски бранд Високи токчета за тази награда и за това, че наистина оцениха моя труд, моя бранд и на всички прекрасни дами, които са част от екипа. А какво значи наградата за теб? Наградата за мен е едно утвърждение да се града все повече, защото аз все още съм в началото на моя бизнес, на моя салон. И мисля, че ще надградя след години, надявам се себе си. Определено ти го пожелаваме. Честито за наградата още веднъж. Ти благодарим за разговора. Благодаря и аз. До мен вече са прекрасните Бисера и Лидия. Момичета, здравейте! Честито за наградата! Кажете ми, какви са първите ви емоции? Ами, аз лично се почувствах така, както вълнението при първия ни взет златен медал в Пловдив на Орфееви таланти. Благодарим за поздравленията. Както казах и на сцената, досега сме получавали много награди за таланта ни, но за първи път ни оценяват за нашите предприемачески качества. И за нас това е много-много важно и се надяваме да вдъхновим също други млади момичета, младежи да следват мечтите си, защото това в началото беше една наша мечта. Имахме удоволствието да се насладим на ваше изпълнение на сцената. Кажете ми, от колко време се занимавате с пеене и как избрахте тази сфера? Занимаваме се всъщност от много малки, но заедно като дует от 4 или 5 години вече. Любовта към музиката ни събра и, както казах, мечтите и смелостта да експериментираме, защото когато човек иска да направи нещо, не знае как да го направи, но следва малките крачки, малките стълбички и стига до тук. Надявам се и до много повече. Много ви благодарим за разговора и пожелаваме да достигнете до върха. Благодарим. Пред камерата на Code Fashion вече е и Жаклин Рангелова. Здравей! Кажи ми първо какви са емоциите ти минути след спечелването на наградата. Здравей! Благодаря ти! Много се вълнувам да получа тази награда, защото както знаят повечето хора, това е моята мечта, която започнах преди една година и сега да бъда сред толкова интелигентни и красиви жени на това място, наистина много ме радва, че моят труд е оценен. Разкажи малко на нашите зрители за това, с което се занимаваш. С удоволствие. Това, което правя, е комбинация между мода и литература, а именно това са чанти, вдъхновени от любимите ни книги. Правя персонализирани чанти, така че дамите да се чувстват наистина самоуверени, красиви и да носят любимата си книга или любимия цитат като чанта. Как се роди идеята ти за това, тъй като е нещо наистина много интересно и бих казала иновативно и много рядко срещано, да не кажа единствено? Ох, това въображение, което се поражда всъщност от книгите, а вдъхновението ми дойде от няколко книги, преди няколко години и в крайна сметка се осмелих да го направя, но тайният код на всичко е въображението. Много ти благодарим за разговора, продължавай все така и много успех! Мерси!